Още едно мероприятие между 8 и 10 октомври. Доста така интересен уикенд се задава. Този път обаче става въпрос за шестото поредно издание в столицата на музикалната конференция СИМИ. Тази година тя има благотворителен акцент I can do или Аз мога. В рамките на събитието ще бъдат набирани средства за реновирането на Център за деца с аутизъм в град Пловдив. Мои гости днес са Марта Радева, организатор на музикалната конференция СИМИ, както и Нели Радева, фундация И аз мога. И двете сте Радева, но не сте сестри. Не си приличате. Това в кръга на шегата. Добре, да започнем първо с Марта. Разкажете ни повече за тази музикална конференция. Много интересно звучи. За шеста поредна година се организира. Да, това е шестото издание. Основното в тази конференция е, че тя обединява различни аспекти в себе си. От една страна е конференция, среща на професионалисти от цял свят в сферата на музиката, които обсъждат теми за музикалния бизнес, как една песен да стане по-популярна, как един артист да бъде по-успешен, как се прави хубаво музикално събитие. И от друга страна имаме парти част, фестивалната част, която всъщност включва най-различни клубове в столицата. Други градове, която се случва също успоредно от трите дни на конференцията. Тоест професионалистите през деня беседват, заседават и научават интересни неща, а вечер могат да се забавляват в най-различни клубове в столицата. Тоест има и практическа насоченост. Всъщност не става въпрос само за музикални събития. Добре, разкажете ни за тези три дни, къде се провеждат различните мероприятия. Конференцията се провежда в клубове също, но дневната част. София Лайф Клуб, Студио 5 и Маскара. Това е конференция, която има достъп чрез регистрация. Посетителите могат да се записват чрез уебсайта на нашето събитие или на място, разбира се, да се заплаща таксата, която е символична. Пристигат много интересни чуждестранни гости, като на нас най-големият ни акцент и гордост тази година, че успяваме да доведем тук уеб-менеджер или как да го наречем, уеб-гурото на известни звезди като Леди Гага, Бионсе, Кеша, Питбул, Адел дори. Той ще бъде тук и ще разговаря по темата за как се става известен именно онлайн и как да се използват всичките социални мрежи, които всички много добре знаем, но вече с професионална насоченост. Друг известен и така акцент сред програмата е Ерик Сардинас, който е китарист, познат на българската публика от концерт с Стив Вай преди години в София. Той ще има майсторски клас по китара. Така че освен просто обсъждане на разни на теми от музикалния бизнес, ще има и практическа част също през деня. Добре. Да дадем думата и на Нели. Тази година музикалната конференция има и благотворителна нотка, зад която всъщност стоите вие, вашата фундация И аз мога. Разкажете ни за каузата, която всъщност... Първо е хубаво да ви кажа, че през дени в 1 часа започва конферентната част, която се нарича Music is for Charity, в която музиката е за благотворителността, в която са поканени много от лицата на И аз мога, чрез което бихме искали да покажем как една социална кауза може да се превърне в толкова популярна и то благодарение на музиката. Съответно как бизнеса, разбирайки чрез музиката за тази кауза, се включва и прави възможно вече подкрепяйки ни, то през всичките тези 5 години абсолютно безвъзмездно прави възможно случването в момента и на един втори център, който правим в Пловдив за деца с аутизъм. Като сигурно е хубаво и тук да кажа, че този център, това е едно помещение, което общината на един общински съвет реши да го даде абсолютно безвъзмездно за ползване от 10 години. И това помещение в една клиника, намиращо се на четвърти етаж на клиниката, е в много окаяно състояние и всъщност в момента идеята е чрез концерта пък, който ще е заключително за част от конференцията и на който бихме искали да поканиме вашата публика, аудитория. Той е в 10 часа. В събота, т.е. утре на 8. Защото казахте към края заключителната част на конференцията. Всъщност в началото ще се провежда конференцията, а пък след това последния ден ще има музикални събития. Значи в 1 часа те са успоредно. В 1 часа започва конферентната част, благотворителната конферентна част, в която ще бъдат музикантите и която ще бъде Music is for Charity. И на същия ден, вечерта от 10 часа има концерт. Ще бъде концерт. Добре, кажете къде ще е концерта? Да, той ще бъде в Студио 5, както и конференцията от 10 часа. Кой ще чуят зрителите и на Уманите? Ще чуят D2.
Така. Няма да има други групи? Няма да има други групи, да. И целта не е това да е поредният концерт. Да. Точно това исках да кажа преди малко. А по-скоро това е възможност да поканим бизнеса, който така или иначе ни подкрепя през всичките тези години и няма как да го заведеме в Пловдив, за да види това помещение в окаяния му вид. Ще използваме платформата на концерта, за да показваме всъщност снимки от състоянието на центъра и да видим и всеки да реши по какъв начин да се включи с идеи, с работа, материали или както сметне за добре. В момента виждаме и кадри, които са подготвени от СИМИ за музикалната конференция. Всъщност, да, това е друг специален акцент по време на конференцията и на това събитие. Така нареченият Sustainable Dance Floor, което представлява дансинг, който генерира енергия от танцуващите хора. И това нещо се случва абсолютно за първи път в България. Наистина в темите за устойчиво развитие, екология и как да опазваме околната среда, която са все по-горещи, все по-важни, ние решихме да донесем и да направим този подарък на София. Това ще бъде дансинг, който инсталирам трите дни, отново 8, 9 и 10 пред София Life Club през целия ден и вечерта и входът му е абсолютно свободен. Тоест всеки, който иска да танцува, може да дойде да танцува и да види как се прави енергия от танците. И това мислим, че можем да привлечем доста хора, които са запалени по темата и за музиката, и за екологията, разбира се. И за танц. Добре, в рамките на трите дни, кои, освен D2, кои други групи, музиканти, диджеи ще имаме възможност да видим? Вече ще имате събития, които може би ти хубаво да споменеш. Ние се изчекваме с първия ден. Но пък да, при вас са поканени много от известните български музиканти, които подкрепят Айкинто през годините. Да, разкажете ни. Кой подкрепя тази кауза? Кой подкрепя? Значи в панела това... Да, това е нещо, което Дели иска да ги разкажа. Ще бъдат Галя в този панел, музиката, която през тези 5 години подкрепя Аз мога. Галя, Кристо, X-Ray, предполагам, че сте ги чували. Да, той Гидо, Кристо е доста D2, така ангажиран с тази кауза. Социално ангажиран. Да, той не е Тони също така. Споменах Дидо от D2. Да. Future Shock, Gravity Call с тяхния фронтмен. И други. Нека да има изненада. Заповядайте, значи в 1 часа, утре в студио 5 ще бъде конферентната част, а пък вечерта от 10 часа ще бъде D2. Ще има и една изненада, обаче аз не искам да споделям, защото предпочитам да дойдат хората заради нас, а не толкова заради тези изненади. Добре, само финални думи да ми кажете какво очаквате след приключването на... Какъв очаквате да бъде резултата след приключването на музикалната конференция? Ами колкото се може повече хора да бъдат мотивирани, специално в благотворителната част, повече хора да бъдат мотивирани да се включат в това, този център, който създаваме, да се случи по най-бързият начин, за да започне да функционира. В България има 16 000 деца с аутизъм. В България, в София, в Пловдив, извинявайте, са 6 000. Така че всеки да се почувства ангажиран в това, да направи нещо малко добро, което да допринесе за голямото, за случване на големи неща. Имате ли изчисления каква сума ще ви бъде необходима? На сайта ни могат да се види бюджета, който е, който не се изразява в сума, се изразява по-скоро в работа и материали, който както би желал да се включи. Като сайта ни е iCanTool.eu, като European Union. Добре, много ви благодаря за това гостуване. Аз пожелавам успех на така това интересно музикално мероприятие с също така една социална кауза. Това беше всичко за днес. Ние ще се видим отново в понеделник, заредени с нови сили, точно в 7. Аз ви пожелавам много хубав и усмихнат уикенд с приятно и слънчево време.